Отиваме на мястото. Бъдете готови. Сега ще бъде изненадващо. Васко, как ще да се насере? Педараси. Ти сгора ли, бе? Кажи ми, брат, ти какво мислиш? Аз ли? Мисля, ако ми излезе и нещо, брат, ще му се изпикая. Как ще му се изпикаш като 3-метрово същество, брат? Не знам. Не изключвай камерата, записвай до край всичко. Че те и да го качим в YouTube, че може да намерим последовател. Бак, моля да се кажи му да се прибрана, то психично болния. Тук сега с някой сводник ще нафанеш, ще ме изнасили. Няма насладеници, бе, ти пък ще кажеш, че ще изнасили. Те всички спадват, брат. Ага, ето ги. Ето го чудовището. Мали, тук те изоставя едно човек. Ти баш ли са? И 55% има. Ох. Я да отим по-надолу.